Файлове. Какво всъщност са файловете? Цялата информация на нашия компютър е запазена в файлове. С тяхна помощ можем да запазваме различни видове информация, като филми, музика, картинки, текст. Образно казано, ако директорите, за които говорихме в предишния урок, са празни кутийки или папки, то файловете са листове хартия с записана на тях информация. Директориите служат единствено за организацията на файловете. Ако си представите, че целият хард диск на компютъра е едно голямо чекмедже, директориите са папките, които служат за по-добрата подредба на листовете хартия. Ако чуете терминът файлова система, това означава съвкупността от файлове и директории в компютъра. Има най-различни видове файлове. В едни от тях са запазени системните настройки на операционната ни система, Windows, например. В други можем да запазим текст, музика или картинки. Хайде сега да опитаме сами да създадем един текстов файл. Най-лесният начин за това е да натиснем десния бутон на мишката, там където искаме да създадем файла, и да изберем командата New. Ново. От появилото се подменю, нека изберем командата Text Document. Намираме Text Document, натискаме ляв бутон на мишката и се появява нашия файл. Подобно на създаването на нови директории, файлът чака да му дадем някакво име. Пишем текст и натискаме Enter. Подобно на директориите, всеки файл си има име, но освен име има и нещо, което се нарича разширение на файла. Това е продължение на името, което казва на операционната ни система какъв е вида на файла и какъв вид информация има в него. Ако натиснем два пъти върху файла, той ще се отвори със съответната програма, която служи за отваряне на файлове от този тип. Натискаме два пъти ляв клавиш на мишката. В случая това е програмата Notepad. Виждаме името тук. Но нека затворим. Как Windows знае, че това всъщност е текстов файл, а не картинка, например? Ако натиснем с десен клавиш върху файла и отворим меню Properties, натискаме десен бутон на мишката, намираме меню Properties най-долу, което означава характеристики, свойства от английски. Натискаме ляв клавиш на мишката и се отваря този прозорец, който крие информация за нашия файл. Най-отгоре виждаме името му – текст. Отдолу виждаме информация за типа на файла. Type of File ни показва, че това е Text Document и в скобите е показано разширението на файла – TXT. Това е обикновено трибуквено съкращение и реално цялото име на файла се състои от името текст, точка и разширението TXT. Макар че Windows не ни показва лесно разширението на файловете, трябва да знаете, че всеки файл си има такова и начинът да го разберете е като натиснете Properties на файла и да погледнете типа му. Отдолу се вижда с каква програма се отваря този файл. В нашия случай това е Notepad. Ако решим, можем да променим настройките на Windows и вместо с Notepad, текстовите файлове ще се отварят с друга програма. По-надолу виждаме мястото, на което се намира файлът, а именно това е Hard Disk C, директориите Users, Dascal, Desktop. Големината на файла е 0 байта, защото все още няма нищо записано на него. По-долу виждаме информация кога е създаден, променен и кога е отварян този файл. Най-отдолу има две настройки – Read Only и Hidden. Read Only означава, че ако е включена тази опция, включваме я с ляв клик на мишката върху празното квадратче и изключваме отново с клик. Ако тази опция е включена, имаме право само да четем файла, но не и да го променяме или записваме нещо по него. Hidden означава, че файлът ще е скрит и няма право и няма да можем да го виждаме, дори и той реално да съществува. Обикновено скрити са системните файлове на Windows, защото е много лесно те да бъдат изтрити по невнимание. Нека натиснем сега Cancel. Отказ. Ако искаме да запишем някакъв текст в този текстов файл, натискаме два пъти върху него ляв клавиш на мишката.
Notepad отваря файла. Нека напишем, например, тест. И да затворим файла от малкото хиксче в горния десен ъгъл. Натискаме ляв бутон на мишката. От появилия се прозорец, Notepad ни пита дали искаме да запазим промените. Казваме Save, което означава запази, с ляв бутон на мишката. Ако видим отново сега меню Properties, ако се спомняте, върху файла с десен бутон на мишката, най-долу меню Properties, ляв бутон на мишката. В отворилия се прозорец ще видим, че при нашия файл са настъпили някои промени. Например, големината му вече не е 0 байта. Също така виждам, че файлът е бил отварян току-що. Имайте предвид, че компютрите не разполагат с неограничено пространство, затова следете големината на файловете, които създавате или качвате, тъй като от това зависи много дали вашия компютър ще работи бързо и добре. Да разгледаме сега други видове файлове, като затворим този прозорец и потърсим My Documents, директорията. Намираме My Documents и виждаме, че в нея съществува само един файл. Ако натиснем десен клавиш, ще отворим отново меню Properties. И по този начин ще видим свойствата на нашия файл. На първо място ще видим, че това е файл с разширение JPEG, което означава, че е вид картинка. Виждаме и програмата, с която може да се отвори тази картинка – Windows Photo Viewer. Пробвайте сега и вие да разгледате какви видове файлове имате на компютъра, какви видове са и с какви програми се отварят.